От автокъща AutoActive предлагаме на вашето внимание нова оферта за Hyundai i30 1.4 CRDI 66 кВт, 90 конски сили с Parktronic. Един чудесен автомобил, нова линия, нов модел, в топ състояние, без никакви забележки. Колата действително е много запазена, никъде няма корозия, ръжда, не е ударена. Това е важно. Има сервизна книжка. 1.4 CRDI Hyundai i30 наличие на нашата автокъща. Вътре салона е много запазен, никъде няма скъсано или захабено. Работи си всичко перфектно. Предлага се и лизинг към този автомобил. В момента разполагаме и с други интересни и достъпни автомобили на много добра цена. Желая хубав и успешен ден от автокъща AutoActive.